Добре. Най-важното нещо е да се обадим на Мейлард, за да се махнем от тук и да се върнем на Земята. Междувременно ще ви възложа няколко задачи. Пръв е скиц. Искам да обиколиш парка и да потърсиш сигнал за телефон. Нямаме друг начин да се свържем с Земята, така че това е най-важното. Мордекай и Ригби, вие ще изследвате тунелите под парк. О, леле, там долу е страшно. Не искам да слушам! Дядко и Айлин, искам да опишете хранителните запаси. Нямаме представа колко време ще сме тук, така че ще са ни нужни. Мускула е дайте. Вие трябва да откриете строителни материали, първа помощ и всичко, което може да ни потрябва. Е, Мордекай и Ригби още не са се върнали, така че дядко и Айлин, какво открихте? Намерихме необичайно количество от малки храни, малки моркови, малки царевички и няколко картофа, които също са много дребни. Градината наскоро беше опустошена от житоядец. Затова в момента разполагаме само с голямо разнообразие от лук. Значи имаме само няколко зеленчука и царевица. Вие какво открихте? Полюбувайте се на това! Телефон, метална пръчка, форма за кекс. Как мина при теб, Скипс? Не успях да открия сигнал. И всичко това след като ме накараха да платя за допълнително покритие. Типично. Бих могла да използвам това, за да увелича сигнала. Да, това е идея. Айлин се сети. Благодаря. Започни да строиш каквото е нужно. Всички помогнете на Айлин. Така, къде се Мордекай и Ригби? Космически коли! Леле! Тези коли са трудни за управление! Братле, ние сме в космоса. Да. Ами ако останем тук завинаги... Няма да е толкова зле. Все пак паркът е тук, както и всички останали неща. И имам Айлин, а ти имаш... мен. Имаме и космически кораби. Може би така ще станем пилоти. Освен ако хронологията е нарушена, да, не знам. Да, но вероятно ще се върнем на Земята. Какво правите? Никой не ви е виждал от 2 часа! Извинявай, Бенсън, проучвахме и открихме тези коли. Да, и вече се бяха блъснали. Не ви слушам! Имаме план! Спрете да се мотаете и излизайте отгоре! Докато двамата се забавлявахте, ние тук вършехме работа. Айлин? Готова съм да започнем. Този примитивен усилвател ще увеличи сигнала, но имаме друг проблем. През последните няколко часа забелязах, че Земята се отдалечава все повече и повече. Време е да се обадим у дома. Скипс, включи го! Помощ! Работи! Обречени сме! Носим се в космоса, не можем да се свържем с Земята. Благодаря, че ни изпрати в космоса, Ригби! Ти също натисна бутона. Моята ръка беше върху моята. Носех се по течението. Носил се по течението. Ще ти покажа едно носене по течението. Спрете! Стига! Така не ни помагате! Какво е това? Мисля, че... сателит... прилича на стария ми телефон. Ако се доближим достатъчно, може да успеем да изпратим сигнал до Земята. Колите! Не! Твърде важно е, за да ви оставя да шофирате. Ще се заема аз. Не работи!